Община Враца търси средства за ремонт на волейболното хале в спортен комплекс Христо Ботев. Това съобщи кметът Калин Каменов. Там дори няма бани, съблекални, тоалетни, приспособена е за волейболна зала. За съжаление, нейната експлоатация през годините, липсата на инвестиции в тази зала, на ремонти, е довела до това тя днес да изглежда в ужасно състояние и дори да е опасна. Каменов допълни, че през тази година община Враца е подала проект към Националния доверителен екофонд за ремонт на залата и въвеждане на мерки за енергийна ефективност, в това число и изграждане на съблекални и санитарни помещения или създаването на топла връзка с лекоатлетическата писта. В рамките на 2017 година финансиране по този проект няма да е възможно. Но пък с колегите от отдел строителство и с заместник кмета Попова в момента работим по това и за проект, който да е на много по-ниска стойност за най-неотложните ремонтни дейности, които трябва да бъдат направени, така че да имаме два варианта за ремонт на сградата. Спешен на много по-ниска стойност и от друга страна много по-реален за финансиране. И такъв, който е свързан с цялостния ремонт на сградата, покрив, дограма, саниране, нова настилка и евентуално варианти за бани и съблекални или за алтернативния вариант топла връзка между залата за волейбол и закритата лекоатлетическа писта, така че да могат да бъдат ползвани там съоръженията. Надявам се да получим разбиране и подкрепа в някои от двете министерства или от Министерски съвет, така че да получим средства за цялостния ремонт и възстановяване и на тази зала. Това го казвам за успокоение на всички родители, спортисти и треньори, които експлоатират тази зала, за да знаят, че по темата се работи активно и търсим варианти за финансирането на ремонта на сградата. Градоначалникът бе категоричен, че ако бъде обновена волейболната зала, тя ще отговаря на всички изисквания на спортисти и треньори.